Здравейте! Вие сте със 106-я епизод на този подкаст, в който си говорим за природосъобразен начин на живот. Радени и вълнения, тривчи подкаст, както и да му кажете, няма да сбъркате. Който не ме познава, аз съм Рада, а този подкаст е естественото продължение на блога ми tripchip.com, който през началото на май месец навърши цели 7 години и тръгна на училище. Преди това проговори през 2019 в лицето на подкаста. И вече над 100 епизода каним най-различни гости, експерти и любители по конкретни теми, които да ни представят българската реалност, българската перспектива и изобщо ценността да правиш това, което правиш в собствената ти държава на собствения ти език. Така че благодаря на всеки, който ни слуша и отделя от времето си да бъде с този подкаст. Така както каним хора, по същия начин от време на време си позволявам и да си дърторя сама на микрофона в така наречените шорткасти. В днешния епизод ще отговарям на въпросите, които гостите задаваха. Какво имам предвид? В последния сезон на подкаста, след голямата ми пауза, която се състоя миналата и по-миналата година, вече имаме обособени рубрики. Едната е за препоръчване на ресурси, тип книги, филми. Другата е единия гост да задава въпрос на следващия, без да знае кой е той. И аз много често си разсъждавам върху тези въпроси и реших, че може би е добър момент пък да ви поразсъждавам и на вас. Не съм се подготвила особено, само влезнах, пуснах си ги епизодите, за да си ги запиша и ще импровизирам на момента. Но преди това, какво ново се случва с мен? С подкаста конкретно, едно от вълнуващите неща, които се случиха наскоро, е, че подкастът вече може да бъде открит в Storytel. Ако го слушате в Storytel, браво, страхотни сте. Ако пък не, но пък ползвате платформата, можете да се преднасочите към нея, тъй като това ще позволи да се показва на повече хора. Колкото повече хора го слушат, ще достигаме до нови хора, а за мен това е измервател за това колко популярна става темата у нас. Но слушайки в платформата, подкрепяте мен, тъй като там може да намерите само независими подкасти, които не се издържат по различен начин. Като казах за издържане, благодарна съм на малката група от хора, които вече даже от самото начало, както започнах Patreon, избраха да ме подкрепят. Има възможности на еднократна и на ежемесечна база. Епизодите не излизат всяка седмица, но пък излизат по 2 пъти в месеца. Така че един от тези един от тези епизоди можете да ги слушате предварително и наживо, както в момента. Една тайна групичка, където също така се старая да е нещо като нюзлетър за някакви готини новини и неща, които предстоят по света и у нас. Така че, благодаря. Така. Подкаста можете да го откриете в Storytel, а също така и в SoundCloud. SoundCloud не е най-традиционната платформа за подкасти. Там хората може би по-скоро влизат с музика на независими артисти. Но пък си казах какво. Нека да пробваме да видим. Отново с едничката цел да може да е максимално удобно за всички. Голямо събитие предстои в седмицата, в който излиза този епизод, визирайки изборите. И не толкова парламентарните избори, в които в България сме свикнали вече да се случват няма 6 месеца, в добрия случай веднъж годишно, но говоря за европейските избори, които се случват на всеки 5 години и са от изключителна важност за бъдещето на Европа и бъдещето на България, бъдещето дори бих казала нескромно на света, тъй като Европейския съюз има доста силна позиция на картата. И да, от 6 до 9 юни из целия съюз ще гласуваме. В България това е 9 юни, неделя. Хората са доста объркани за това кое как се случва. Наистина би могло да бъде объркващо, ако не се интересуваш, но общо взето има 705 европейски депутата, от които 17 са от България.
Тези европейски депутати са били 720 преди Брекзит. Общо взето хората, MEP-тата, така наречени, депутатите, европейските депутати, са разпределени пропорционално спрямо големината на държавата. За България, както казах, това са 17. Кого ще излъчим? Тук вече се получават по-сложни сметки, тъй като на европейско ниво няма същите партии, каквито има, да речем тук, основни действащи лица, но тези основни действащи лица имат своята принадлежност към друго европейско семейство, които са няколко европейски партии, които сформират тези 705 депутата. Съвсем наскоро по повод изборите, но всъщност си говорихме и за доста неща отвъд това, бях гости на Европейския парламент в Брюксел. Преди това бях и в Страсбург, за да видя как се случват самите гласувания и пленарните заседания. Беше много интересно, пускала съм видеа в Инстаграм. Но конкретно сега през април месец в Брюксел бяхме точно 30 дни преди изборите на Content Creator Summit. Бяха ни събрали над 100 различни създатели на съдържание, най-различни хора. Хора, които говорят за екологичен начин на живот, като мен и като Симона от Zero Waste София. Хора, които боравят с данни, правят карти и визуализации. Хора, които говорят за кино, за литература, за феминизъм, за човешки права, за сексуално образование, за хора с увреждания. Имаше момиче, даже с протеза, имаше човек в инвалидна количка. Изобщо много, и това всичкото са така наречените инфлуенсъри, ютубъри, тиктокъри, инстаграмъри, блогъри, каквото се сетите. Много вдъхновяваща група от хора. Естествено, говорихме си за това как може да се повдигат важни теми на по-достъпен език, така че да не бъдеш цензуриран, но все пак да говориш за политика и все пак да бъдеш релевантен, как да не разпространяваш дезинформация, което за съжаление е много често явление, особено на Балканите, особено преди избори, така че моля ви се, не попадайте в този капан, ако обичате. И същото важи и за изборите. Ние зададохме важния въпрос: как можем ние, обръщайки се към комуникационните експерти, как можем ние от България да накараме хората да гласуват, при положение, че на хората толкова много им е писнало от избори вече да се разхождат до урните на всеки 6 месеца. Румънците също имаха много съществени въпроси по отношение на Шенген. Със сигурност ви препоръчвам да гледате видеото, което беше за кампанията. Много прочувствено видео с възрастни хора, пенсионери, които разказват за своите детски спомени и за спомените си от войната и разказват на внуците си и правнуците си, не съм сигурна. Общо взето пулката е, че демокрацията не е даденост. И хората, които се раждаме в годините след 89-та, това число и аз, много лесно приемаме нещата за даденост, особено най-младите. На всички тези събирания, които ни правят, за мен най-ценното е въпросния нетворкинг. Когато се съберем 20 човека, от които едва няколко сме българи, румънци, хървати дори, контрастът е много голям с хората, например, от Германия, от Испания, на които дори не трябва да се обясняваш защо трябва да се рециклира. Защото те са родени в система, в която просто си наясно с цветните кофи за разделно събиране, наясно си с това как функционира данъчната система, да речем, наясно си с дадени политики. Те просто са там. Докато някои си помнят тяхното прилагане или пък се борят първа за тяхното прокарване. Така че да, това е моето лирическо отклонение, но това е едно от по-вълнуващите неща, които са се случили напоследък. А другите са, че така, аз винаги тези шорткасти ги използвам за малко live update, защото знам, че има хора, които слушат подкаста, но не ме следват в социалните мрежи или пък не са толкова редовни. Едно от другите по-вълнуващи неща е, че в последно време можете да откриете мои статии на страниците на списание InGlobo. Страхотно списание, няма какво да
да говоря интересни теми, пътешествия, личности, наука, музика, изкуство, изобщо много готини неща и хубавото на това списание е, че когато и да го хванеш, историите ще са все така релевантни и не е като да хванеш някакъв вестник или списание с политическа обстановка, защото то има определена давност. Докато историите в Инглово, те са непреходни. До сега съм разказвала за това как климата влияе на кафето, на производството на кафе. Също така за историята на пластмасата. Миналия месец в броя за май месец разказвах за историята на СтивЪрвин, ловеца на крокодили и неговото семейство, за това откъде е дошла неговата любов към тези животни и изобщо към дивите животни и как той ги е предал на децата си, които продължават неговото дело. А пък в следващия месец, може би когато излезе този епизод, ще излезе още един материал, който пък разказва за двама природозащитници и екоактивисти, които работят в аутдор екипировки, в бизнеси за аутдор екипировки, но ги зарязват и започват да купуват земи в Чили и в Аржентина, за да ги превърнат в национални паркове. Мисля, че наскоро в една от рубриките за препоръчване на ресурси споменах за филма на National Geographic, посветен на тях, но ви препоръчвам да си отворите списанието, да прочетете надълго и на широко. За мен е много вълнуващо да съставям тези материали и се надявам, че и на вас ще ви бъде интересно така малко да почетете повече. Та за въпросите. Малко отзад напред ще ги подкарам. Един от последните въпроси беше: кое е качеството в менталитета на българина, което най-много ни пречи да вървим напред според теб? Мисля си, че нашия вроден непокизъм и нашето PTSD, бих казала дори, Post-Traumatic Stress Disorder или Post-Traumatic Socialistic комунистик дизордер ни кара да сме много мнителни, да си мислим, че все някой нещо иска да ни прецака, че онзи лав прекалено хубаво не е на хубаво, казва достатъчно за нашия менталитет, за това как ние разсъждаваме, че когато нещо е прекалено хубаво, не може то не може просто да се случва. Нещо има. Няма как да е толкова хубаво, защото някой нещо ти мисли лошото или съдбата ти е предначертала нещо друго. Това недоверие, този непокизъм, който мисля някакси еволюционно ни се е насъдил в главиците, това много ни застопорява и много ни пречи да разгърнем мирогледа си, да видим в чуждата паничка какво има, без да се налага нали, някой да ни краде нашата, но все пак да бъдем по-отворени към света. И затова си мисля, че това е едно от нещата, които може да ни спъва. Да си казваме, това просто няма как да стане, без изобщо да опитаме. И както казах, и тогава, когато го чух този въпрос, това е някакси тънката червена линия на този подкаст. Все си говорим за такива работи. За това как просто тук сме свикнали нещата да се случват по-бавно, да се случват по-трудно, колко по-голяма критична маса ни е необходима. Да, болна тема. Друг въпрос. Кое ти отвори очите за по-устойчивия начин на живот? Тази история съм я разказвала и други пъти. Самата аз давам пример със себе си за това как интересувала съм се, винаги съм обичала природата, винаги съм обичала животните, станала съм вегетарианка, после съм станала веган, но това не е било по екологични причини, било е, нали, заради животните, по здравословни причини, както и да е. Продължавах да си пия от чашки, продължавах си ползвам турбички, продължавах да ям неща извън сезона. Продължавах да пазарувам, макар и втора употреба, но видиш ли, то е втора употреба, значи е окей. И тази вълна, която се зароди с 2017-18, мисля, че беше изключително модерно да живееш природосъобразно. Започна да се говори навсякъде за сламки, турбички и също за четките за зъби. И тогава се замисляш и си казваш: окей, това има някаква алтернатива, то може би няма да ми коства толкова много да
да си носа им турбичка на пазара. Най-малкото, защото ще ти спести пари. Тук отново се прокарва българското. Казваш си, нямам нужда всеки път да се пълня с големи турби за пазара, защото те така или иначе вземат много място в шкафа. Да, ще си носа голяма. Ама, като си нося голяма турба, а вътре е пълна с малки пластмасови, то много грозно седи. Нещо не е като хората. Имам кожни проблеми и искам и пробвам някаква козметика, обаче те става по-зле. И дали пък да не пробвам с натурална козметика, чувала съм, че работи добре и това е някакси, може би, по-естественото. И така, едно по едно се замисляш за тези неща. Но винаги при мен и при други хора най-изначално в навиците е било продиктувано от пестенето на пари. От това, че не ни се дават пари за бутилирана вода, за Starbucks, нали, такива неща. Друг въпрос. Успя ли да убедиш роднините си, хората около теб, поне за разделното събиране? Това ми е една малко болна тема, тъй като ми се струва, че около мен най-близките ми хора, роднините, имайки предвид, сякаш не съм успяла да ги привлека на моя страна. Те просто са свикнали с мисълта, че аз съм просто особнячка, че имам определени навици, които не са като на останалите, че може би това е просто фаза, че съм идеалист. Общо взето си нямам друга работа и се занимавам с такива неща, но това е. Свикнала съм вече с тази представа. Понякога, признавам си, ми е обидно. Но във връзка с нещо, което ще спомена по-късно, старая се да си правя това, което си правя и да съм личен пример. Със сигурност не искам да бъда човек, който размахва пръст, който се кара на близките си и те се крият от него. Както се случва да засека някой навънка и да ми каже скри, бързо, нали, скри турбата от Рада. Случва ми се неведнъж. И си казвам, добре, защо трябва някой да крие турбата си от мен? Мисля, не намери нещо, някакво приложение, после измий си съвестта, но със сигурност не искам да бъда този човек, който другите ги е страх. Като се засечем на улицата и да си крият турбичката зад гърба, защото ги е срам и страх. Това се говори само по себе си, че човек явно знае, че не прави нещо като хората, но не искам да бъде, защото ще се видим и защото Рада така е казала, или да седнем на заведение и да ми кажат, ами Рада, много извинявай, обаче ще си поръчам сламка. Казвам, защо ми се извиняваш на мен? Това какво общо има с мен? Аз си проповядвам моите възгледи, живея си по този начин, защото вярвам в това, как можем да бъдем айде не толкова в синхрон с природата, но да не пречим на земята излишно. И това, което зависи от мен, аз да го правя. Така че роднините не толкова, приятелите повече, а последователите и слушателите най-много. Много ми е сладко, като се засечем с някой, дори на дансинга на някой клуб, дори пред туалетната на заведение или на някой фестивал, или в биомагазина. Така че готино е и съм благодарна за това, че споделяйки онлайн, аз вече имам много по-широк кръг от приятели и съмишленици и вярвам, т.е. надявам се, нещата, които правя да служат и за обратния начин, т.е. някой, който няма съмишленик, да намира в мен лицето на приятел, с когото може да си сподели, да научи нещо ново, да се вдъхнови, да се мотивира и така. Сладичко е. Това със сигурност е едно от най-сладките неща на тази дейност. Как? Така и на един от следващите въпроси е как въвличаш други хора в твоите теми, така че да бъде вдъхновяващо, а не съзидателно, което се припоклива с нещата, които споменах току-що. Личен пример, личен пример, личен пример и постоянство и упоритост, както съм казвала много пъти, стартирайки някаква промяна в живота си, ако я направиш за една нощ, образно казано, или пък буквално, защо не, това може да с течение на времето да изгуби смисъла си за теб и да забравиш защо си започнал, откъде си тръгнал, а една промяна, за да бъде устойчива във времето, тя трябва да бъде осъзната. Така че това имам предвид под постоянство.
осъзнатост и постоянство. Така. Какво е нещото, което знаеш, че не е оптимално в твоя лайфстайл, от което би се отказал трудно? Когато дамата, която зададе този въпрос, го повдигна, тогава си говорихме за автомобилите и за придвижването с кола, което особено извън града се превръща в доста трудна мисия. Аз бих добавила пътуването с самолети въобще, защото България се намира на края на Европа, което си има своето очарование, но има и другата пречка, че всеки един, например, когато пътуваме по работа, дали ще е в Испания, дали ще е в Франция, дали ще е в Белгия, дали ще е в Германия, всеки идва до там с влак. Докато тук, дори да имаме добре свързана транспортна ЖП мрежа, това пак би отнело доста време. Така че това с самолетите от време на време, естествено, аз не летя всяка седмица, но това е нещо, което не съм сигурна, че на този етап от живота си бих се лишила от него. Също така, някои от продуктите, които консумирам, идват в опаковки, просто защото нямат алтернатива, просто защото са специфични веган продукти. Някои неща се опитвам да си ги правя сама, но да бъдем реалисти, това не винаги се получава в забързаното ежедневие. Напоследък отново съм изгубила, така да го кажа, центъра си, фокуса си и едно от проявленията е, че изобщо нямам време толкова много да си приготвям неща и прибягвам до пакетирани работи, до takeaway. Когато се налага, се налага, но в случая предпочитам да консумирам тези продукти, макар и в опаковка, отколкото към тяхната животинска алтернатива, да речем. Това е нещо, което малко ме бъгва, но никой не е перфектен. Това искам да кажа. Независимо, че говоря за тези теми. Има два горе-долу свързани въпроса. Коя е твоята супер сила и 3 или 5 неща, които най-много харесваш в себе си, които успяват да направят по-добър човек. Така, смея да кажа, че съм добър слушател и това много си го харесвам и може би ако не бях добър слушател, може би този подкаст нямаше да съществува. Също така старая се да бъда добър човек. Старая се да давам път на хората. Когато вали, дигам охлювите пред от тротуара, за да не ги стъпче някой и ги носи в тревата. И изобщо такива неща, които едва ли много хора правят. И се старая, поне това, което зависи от мен, да си дам своята дажба. Защото си мисля, че светът е прекалено тежък и жесток, за да бъдем лоши един към друг. Старая се да бъда отворена, разбрана, толерантна към всеки и към всяка нужда. И отново, защо да си пречим, като може да не си? Мисля си, че имам някаква доза амбициозност, която ме движи напред. Понякога ми пречи, защото доста умея да премислям, преосмислям нещата, да овертинквам, така да се каже, да се съмнявам в себе си, но същевременно успявам да се потупам по рамото и да си кажа браво бе и да не подценявам това, което до момента е свършено. Разсъждавам върху това, което сега се върши и тепърва се върши. Но това, което до момента, давам си кредит за тези неща и мисля, че всеки трябва да бъде здравословно амбициозен, здравословно егоист в ежедневието си. Защото ние ако сами не си се потъпваме по рамото, как ще очакваме някой друг да го направи? Не знам, така си мисля. Да, тук има един друг въпрос, който пак се припокрива с някои от нещата, които казах. Как се справяш с масови явления като черногледство, безхаберие и как съхраняваш искрата и оптимизма си? Това си мисля, че това, което аз се опитвам да правя, е да се заобикалям с положителни примери и включително по темите за природата. Последно време дадох завой на съдържанието онлайн, може би хората са забелязали, да разказвам истории през положителни истории. Някакви готини рекламни кампании, готини акции, книги, филми, мероприятия, които са се случили, неща, които са
които ни повдигат вярата в доброто, вярата в обществото, вярата в позитивизъм относно това каква посока вървим. Защото давайки се на мрачни мисли, тревожност, страх, стрес относно климата, природата, това чисто на личностно ниво няма да доведе до нищо съществено. Така че имаме нужда от този позитивизъм в ежедневието си и да видим, че някой някъде прави нещо. Понякога този някой сме ние. Ако можеше още утре да направиш нещо за България, да бъде по-чиста и екологична, какво би било то? Мислих си по въпроса и най-вероятно бих направила нещо на законодателно ниво. От една страна, например, бих оправила така, ако можех веднага да оправя лифтовете, всичките на Витоша. Но може би нещо, което бих направила, което би имало много голяма промяна в по-голям мащаб, не само на локално ниво, е по-ефективно сметосъбиране. Да по някакъв начин всички да повярват, че отпадъците ни се събират разделно и да сложа масово достъпна депозитна система и кафеви контейнери за органичен отпадък, за да може хората да компостират. И по този начин те ще имат много по-малко отпадъци в домовете си и ще бъдат и стимулирани да рециклират повече, и суровината за рециклиране ще бъде по-качествена и чиста. И защо си мисля, че с една такава стъпка това е нещо, което би могло да се направи. Така, сравнително, мисля, много по-бързо, отколкото някакви други по-философски неща. Нещо, което е по-практично, което би имало голямо въздействие. Освен всичките актуални теми за свързаните велоалеи, за достъпа на автомобили, пак казвам, разсъждавам в малко по-голям национален мащаб, отколкото локален. Но да. Какво правиш, когато имаш трудни лични или професионални моменти? Както казах преди малко, понякога се питам, поставя така наречения импостър синдром на самозванеца. Когато се чудиш дали си достатъчно добър, дали това, което правиш изобщо... Имаше една песен на Колоден, "Играя на живот". Ако не сте слушали, си я пуснете, в което той буквално казва всичките неща, които порастваш и изведнъж ти просто се движиш и просто действаш по някакви правила и то това е игра на живот. Живота си се случва и ти покрай него. В трудните професионални моменти си казвам, Рада, чакай, щом сте поканили, значи има смисъл. Значи някой е забелязал работата ти. Значи някой те е оценил. Значи има защо. Това се опитвам да си повтарям и това автоматично ме приземява. Защото поставяйки нещата под съмнение, трудно, нетрудно, така. Другото, когато нещо кофти се случва, това, което се опитвам да си припомням, но не винаги успявам и в последно време, за съжаление, доста често си го налагам и си казвам, добре, как може да го повтарям на останалите, а за себе си да не мога да го повтарям, окей, станалото станало, какво мога да направя аз сега? Какво зависи от мен? Направила съм някаква глупост, да речем, на работа или нещо друго. Как мога аз да подобря ефективността си сега, концентрацията си, така че да не допускам това нещо да се повтори? Окей, примерно разболял съм се нещо. Какво мога да направя аз сега, че да се възстановя по-бързо, например? Окей, имам някакви дефицити на минерали, на витамини. Какво мога аз да направя? Така, разбирате посоката, в която бия. Иначе, общо взето, всичките ми въпроси и всичките ми отговори ми ги дава досега с природата. Така че, да. И също така на чисто физическо ниво бягам и тичам и спортувам и каквото е вътре в мен, гледам да го изкарам навън. Спортът или движението е моят начин. За някой друг може това да речем, пеенето или рисуването или писането. Така. Ако утре е последния ден на Земята, какво ще правиш в последния си ден? Това е много такъв въпрос, който ни замисля и ни кара да се усетим, че може би приемаме близките си за даденост и че винаги в такъв момент повечето хора казват, ще прекарам време с семейството си, с приятелите си, с децата си, но защо трябва да има последен ден на Земята, за да се случи това?
и може би е редно по-често да си го припомняме. Това колко всъщност държим на хората около нас и колко хора държат на нас. Колко много дестинации чакат да бъдат обиколени, колко много места чакат да бъдат посетени, колко храни да бъдат опитани и колко много хобита чакат за тъгъла, които бихме искали да пробваме. Имаше някой гаф по време на събитие, на нещо професионално. Ами, все още не мога да си простя, че на първото ми публично събитие, където изнасях лекция, така наречена спич, закъснях. Просто притеснявах се, доста непрофесионално от моя страна, но до последно си правих презентацията, защото нали сега вече имам готови презентации, всичко ми е отработено, знам как ще процедирам, но тогава направих си презентацията буквално в последния момент и закъснях и хората ме чакаха и това още ми виси в главата и на съвестта и ми е доста неприятно, защото повече тия хора не са ме викали. Но в публиката си спомням, че имаше малки деца, ученици и те бяха доволни. Имаше награди за тях. Бях им подсигурила награди. Така че те бяха щастливи и доволни. Бяха готини. Искаха да се снимаме. Но това го считам за гаф, който гледам да не... Имам тенденция да закъснявам в ежедневието си, но това може би се дължи на съвсем други фактори в живота. Може би презентацията в последния момент е същия. Е част от тези неща. Има и разни други въпроси, но те са така малко по-конкретни. Тях сме ги отговаряли, така че ще ги пропусна. Но наскоро ми задаваха два въпроса, които мисля, че може би сега е времето. Какво мислиш за социалните мрежи? Необходимо зло ли са? И какво е чувството да водиш свой собствен подкаст? За социалните мрежи много ми хареса сравнението, че те са като нож. С ножа може да нараниш човек, може да си нарежеш хляб. Тази със социалните мрежи си мисля, че е същото и от перспективата на човек, който се занимава професионално с тях. И изпитвайки когнитивен дисонанс, бидейки фен на маркетинга, бидейки инфлуенсър, а ролята на инфлуенсъра е да вдъхновява, но в по-широката представа е не само да вдъхновява, но да продава. И все пак за това си търсен. Малко маркетинга, продажбите, капитализма и екологията много не си върват ръка за ръка, но вярвам, че има начини и това да се случва. Това може да се случи с използването на други инструменти, като например писане на статии и създаване на съдържание за други хора и бизнеси, така че това със сигурност ми е страст и професия. Но, например, много внимавам какво съдържание ми попада в полезрението. Гледам да съм се заобиколила, понеже социалните мрежи работят по такъв начин, че сам си настройваш алгоритъма, сам избираш какви хора да следваш, съответно и потока от информация, която ти попада пред очите там, колкото стотици метри скрол на ден правим. Ако ти се заобиколиш с клюки, драма, с световни или пък български жълтини, съответно това ще ти бъде в полезрението, това ще ти влияе на пряко и косвено ниво. Също така, дали ще са новини, новинарски потоци, дали ще са дезинформация. Тук вече наистина ние имаме силата сами да определяме това нещо. И какво е чувството да водиш свой собствен подкаст? Много е готино, защото буквално съм си вкъщи. Сега съм с рошева коса, с риза съм, защото преди малко снимах едни неща, но мога от удобството на дома си да разговарям с хора за задълбочени теми, докато и двамата сме по пантофи в различни краища на света или в различни краища на България или на София. И имам цялото време на света. Имам свободата да го питам каквото си пожелая. Никой не ми казва в слушалката, задай му следващия въпрос. Никой не ми казва, върни се на предишния, защото той не отговори на въпрос, който е някакси вълнува обществото. Има си твоите тънки моменти. Важно е да можеш да слушаш. Важно е да даваш посока, защото в крайна сметка те ти казват подкаста на този, подкаста на онзи. Да, без гостите подкаст няма, когато има гости, разбира се, но пък и без водещ няма, защото
ако ти не знаеш какви въпроси да зададеш, ако ти не си подготвен, дали в конкретика или генерално да имаш настройка към живота, това да водиш разговори, за това да бъдеш любопитен, за това да се слушаш внимателно, за да знаеш в каква посока да поемеш, тогава също за един разговор са нужни и двама. И гостите от своя страна винаги много се кефят. За много от хората, които са ми гостували на мен, това е първи, за някой и последен подкаст, защото са хора, които не се появяват често в медийното пространство. Те винаги, когато ги поканеш, им казвам, обикновено си говорим час и половина, това е ограничението, което аз съм си сложила горе-долу. И те казват, ама какво ще говоря аз един час? Аз мога ли, имам ли какво да кажа един час? И когато стана един час, аз им казвам, виждаш ли, мина един час. И те, оле, ма то въобще не се усеща. И така. И това ми е много сладко. И най-голямата награда е когато приключи разговора и когато гостът ми каже, много ми беше приятно, въобще не усетих кога минава времето, успя да извадиш от мен неща, които не съм казвал никъде другаде, или бе много интересен формат. Това със сигурност е така много сериозен плюс, защото така си оценявам, че си върша работата правилно. Сега, както съм казвала, за слушанията ти просто виждаш едни цифрички. Пък с госта мога да обменя реална обратна връзка в реално време. И не по-малко важно, успявам да си отделя час-два на седмица, да седна и да си говоря с някого. Нещо, което в ежедневието не ми се случва. И не вярвам да се случва на който и да е. Дори да излезеш на кафе с приятелка, някой в крайна сметка се си вади телефона, звънят му, трябва да тръгва или нещо друго. Буквално си заплювам срещи с хората, за да си говорим за интересни теми. И това е много обогатяващо, защото времето е най-ценният ресурс. И аз уважавам това, че хората, както гостите, така и слушателите, отделят от своя най-ценен ресурс времето за това нещо, което вече 5 години го правя. Друг е въпросът, че вече супер много хора правят подкасти. Едно време почти нямаше в България 2019 година. В момента ме е срам да кажа какво правя понякога. Който знае, знае. Който трябва да слуша, слуша. И така. И в този ред на мисли, благодаря ви, че слушахте. Благодаря, че слушате и останалите епизоди. Казах, вече сме и в Storytel. Отваряте второто меню. В търсачката можете също да напишете Радини вълнения. Ако не, в менюто, в секция подкасти, цъкате на банера или виждате последно качени. А като споменах Storytel, може би тук е времето да споделя, че имам специален партньорски линк, чрез който, ако се регистрирате през него, така помагате на мен, но и вие получавате удължен 20-дневен безплатен трайл период вместо стандартния 7 и също така намалена месечна такса. Също така, ако не знаете, учениците и студентите се възползват от 50% на стандартната месечна такса, като предоставят съответния документ. Така, благодаря ви, че слушахте, благодаря, че останахте до тук, че сте с мен вече толкова много епизоди. Ако ви е интересно да чуете какво отговориха на тези въпроси другите гости, можете да се върнете и да си пуснете. Останете на линия и до съвсем скоро!